Здравейте, приятели! Знаете ли кое е най-лошото нещо? Най-лошото нещо е когато много хора ти се подиграват. И то не в социалните мрежи, а директно в YouTube. И ти пишат какво ли не. Като например много си тъп, или като например някой момиче да ти напише спри да пееш, защото не можеш. Ето това най-много боли. Но най-много боли от всичките тези обиди, които изсипват върху теб и ти пишат. С две думи искат да ти кажат да се откажеш, но ти не трябва. Тоест тези обиди бяха към мен. Двама вчера ми бяха написали в YouTube на едно мое клипче. Единият беше с коментара, че съм много тъп, а другото момиче ми беше написало, че не мога да пея и да спра. Но аз все пак няма да спра, приятел, и ще се боря, докато не постигна най-голямата си мечта да стана някой готин рапър. Това е. Няма да се предавам, аз ще се боря и ще гледам винаги само единствено напред живота.